Може да разсъкам малко с Мортис. Много купи ми е. Сега отворим един бокс. Омега бокс. И нямам никакъв късмет. Мики Старгруп. И скин на Dynamite. Можем да разсъкаме на истинската Brawl Stars, ако искате някой да с един приятел. Един мегабокс. Още един мегабокс. Един бигбокс. Един омега бокс. Сега ще си направим нов акаунт. Ще спра видеото, когато трябва да си напише имейлът. Тук ще го спра. Добре, хора. От начало. Чакаме да ни се падне такова имейл. Имейл в news. Ок. Правим го. Трябва да чакаме дълго, ще спра видеото. Така, хора, включвам се от този профил, защото не ми идва шибания код. Ще отворим един омега бокс. Колко неща ми се паднаха, не знам. 10. Мамка. 11 айтема. Добре. Единствения късмет. Кланс. Ех, шибан късмет. Нов бролер е, окей. Ама... не ми подхожда 10 айтема, мамка му. Айтема. Добре. Арти. Добре, хора. Добре. Това го бива. Тези бролери, които ми се паднаха двата, ги биват, пробвал съм ги. Лично в истинската. 10 айтема. 10 айтема. Суперсел. Може ли 11 айтема и преди да се завърши изречението ни се паднаха 11 айтема и... Защо Суперсел? Дванайсет айтема, хора. 12 айтема, хора. Надявам се да не е нещо лошо. Бел, били се му. Санди, хора. Отворихме Санди. Майко. Ега ти късмета. Един мой приятел също участва в видеото. Здрасти на хората. Здрасти. И аз отварям омега бокс в... Абонирайте се за моя канал. 11 айтема, хора, какъв е този късмет. И да има по това видео 15...
13 лайк. Добре, сега почваме отново. Извинявайте, че спрях видеото. Нямаме никакъв късмет. Хора, напишете долу в коментарите. Напишете долу в коментарите. Приятелят ми тук ще отвори Митик Бролер. Който го знае, да знае. Който не го знае, да не го знае. 11 сайта му. Окей, вървиме добре. Вървиме добре. Pero не искам легендари бролери. Аз искам легендари бролери. Не ме съдете. Айтема. Моят приятел като отвори 11 айтема и аз тогава ще го отворя. Ще спрем видеото до тук, докато ми се паднат 11 неща. До скоро. Добре, той отвори 11 айтема. Много бързо. 3, 2, 1. На мен мек! На мен мек! Хора! Какъв той е късмет? Той е легендарен бролер. Имам вече 10. Yes! Най-големия ми късмет в целия живот. Аз си отворя половината бролери. От Омега Бокс. И бяха 11 неща. Нямах никакъв късмет. Буквално. 11 айтема. Сега пак ще изчакам. Пак ще изчакам, за да видя дали ще е легендари бролер. Моля се. Хора, ще спра видеото, докато моят приятел не отвори 11 айтема. Все пак го уважавам и искам да го изчакам. Така че, без да искам го натиснах и това е аш. Добре, пак поне ще се опитам да отворя 11 айтема. 1 айтем. 10 айтема. Защо? 10 айтема. На един мой приятел му се паднаха 12 неща. Ще изчакам моят приятел да му се паднат 11 неща и ще... Първо ще отвори това второто нещо и тогава. Едното нещо, да. Леон! Той отвори Леон. Чакам другата. 10 айтема майна. Снимам ли? Защото ако не снимам... Буквално на Леон. 1 айтем, как се очаква 11 айтема? Айтем. Yes. Праскайте по един лайк. Прескайте един лайк за нов бролер. Кит! Приятеля ми отвори тук 2 легендарни бролера, Леон и Кит. Сега, отиваш и отваряш бокс. Паднат с 11 айтема, 10 айтема, ще изчакам. Ще спра видеото. Ще се зова. Да знаете, хора. След малко ще спра видеото, ще изчакам моят приятел да отвори 11 айтема и така. До след малко. Добре, хора, отвори 11 неща. 1, 2, 3. Лола на него Мортис. Това беше леко. Тъпо. Да се знае. 12 айтема. Сърч, хора. Сърч.
Сега, ще чакам моят приятел да отвори 11 айтема. Тоест няма да спирам видеото. Ще го изчакам 10 айтема. Мачкайте, пръснете един лайк и за него. И се абонирайте за моя канал, за да му се паднат. Ако ще 15 айтема, между другото един път ми се падна. Не без да искам го натиснах и ми се падна сам. Няма нищо. Що може да ми изгася телефона? Айтема. 11. Хора, сега няма да чакате и направо отваряме нашите неща. Санди! Той отвори Санди, хора! Той отвори Санди! Бро, бе! Детайте ма, хора! Пуснете един лайк на другото. Много искам. Още един легендарни. 12 айтема! Какво? Правилно ли виждам? 12 айтема. Дилдото! Дог! Който не знае, аз го наричам дилдото. Йо! Помислях, че е някакъв легендари. Няма да започне събиране. Между другото, май имам. Нямаш. Нямам повече за събиране. Колко е ужасно. 10 айтема. На него му е добър, защото не е взел всички легендарни. Аз да. Аз кога имам котката? Този акаунт мисля да го макснем. И ще го макснем. Ако праснете лайк. Или лайк. Правим. Само ще да отворя едни 10. Епик. Скин на това. Не, това не е ли Мико? Не. Това много прилича на Мико и викам. А пък аз го имам Мико. Отваря направо. Той отвори ми с другата 11 айтема. Чакам моя приятел. Изчакай. Почне да се сгасва, хора. Извинявайте. Представи сега ми западни легендари. Какво би направил? Не знам нищо. Не, аз ще би направил. Аз имам всичките и не му нищо да ми се пада. 6! Накрая. Едно. Справо. Биби! Yes. Аз имам почти всички брои. Аз май имам 26 от 26. Нали? Да, остават ми само миксите. Това е готин. Малко бро пащи. Защо ми западнаха хора? Извинявайте сте хора. Давай, аз чакам. Десни само се паднаха хора. Вие не може да видите, че ми се е паднало извинявайте неща, но ми се пада. Пръкснете лайка. Ще ме извинявайте, но... Да отварям или последното нещо? Кро! Драго! The not name. Хора, вече имам 7 от 11, защото ми е малък акаунт. 21 да покажа. Колко? И 51. Хора сме. Така. Аме, това е скинало. Не, Допиш. Чакай, ма. Искаш ли да си... Хора, ще направим една тактика. Искате ли всички да я направим? Да си купим всички броуъри, които не стават. Да си направим други акаунти. Да всички хора, двамата да се приберем и да се индвайним. Искате ли?
Който не иска, който иска или който не иска да пише в коментарите. Чакай. Ще снимам ново видео утре. Може и тази вечер да снимаме ново видео. Тази вечер. Искате ли? Тази вечер. От... Колко е сега? 9 часа. Добре, хора, продължаваме. Само ще чакаме на хедкот. Стойте. Между другото ще се инвайтна и тук. Едно нещо. Или няма да гледам нищо. Или... не. Чакам. И аз чакам да ми плокни. Не, да ми се покаже. Добре. Защо излязох? Хора, не ми пращат съобщение. Ще си напиша имейлът. Знаеш какво му да правя? Така че ще спра видеото. Хора! Не спирай видеото! Хора! Сега ще спрем видеото за малко. Той ще гледа малко TikTok, ще гледаме, докато ни се прати съобщение. Искате ли? Хора, почваме да чакаме. Нищо не стана, да знам. Чакахме. И нищо не стана. Отваряме ги тези стар дропове, докато не вземем тази планета. Вземем ли планетата, спираме видеото и край. До тук беше това видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Пръснете един лайк. Се абонирайте за канала. До нови срещи.